Господин кмете, преди броени дни представихте на вниманието на Бургазлии своята управленска програма до края на мандата ви, до 2015 година. Признавам се, че някои от заложените в нея проекти звучат много авангардно и затова се нуждая от вашата дума, че те са осъществими. По въпроса за строителството правим впечатление, че предвиждате Бургас буквално да ври екипи през следващите години. Наистина ли нещата по отношение на пътен възел Запад, започвам с него, са толкова напреднали, че планирате той да бъде приключен? Да, така е. Вече от дистанцията и на опита с последните 4 години от управлението в града и вникване в детайли на всички стратегически проблеми, важни за следващите 50 години на град Бургас, ние искаме да направим така, че инфраструктурата да посрещне именно това бурно развитие, което предстои в следващите години на град Бургас, защото така са обосновани всички теми, свързани с развитието, че на Бургас му предстои наистина сериозни, мащабни реконструкции и развитие не само в инфраструктурата, но и в икономиката на града. Намерението ви да изградите множество подземни паркинги и буферни паркинг зони на входовете на града обвързано ли е с проекта за интегриран градски транспорт? Първо, само да се довърша за пътен възел Запад. В момента сме на финал на изместване на подземната комуникация в зоната на пътен възел Запад, благодарение на средства, които ни помогна българската държава. В момента строителната компания измества всички подземни комуникации, за да може бъдещите мостови съоръжения да стъпят на изчистени терени. В момента изчистваме проблема с собствеността, променяме основните трасета на подземната комуникация за по-бързото освобождаване на терена за строителство. Очакваме в следващия месец и половина да стартира и поръчката за избор на фирма, която ще започне изграждането на пътен възел Запад. Защо бързаме? Бързаме, защото до няколко месеца автомагистрала Тракия ще бъде факт. Държавата усилено ускорява сроковете за пускане и на трите лота в дейност, в действие. Това нас не притеснява, от една страна много ни радва, защото автомагистрала Тракия е нова възможност за град Бургас. Но от друга страна, цяла югоизточна България и Южна България ще насочат трафика си през магистралата, което значи, че от една географска точка в Бургас ще се усили с около 25 до 30% натовареността на транзита към града. И ние трябва да посрещнем този транзит с подходяща инфраструктура. Единственият възможен начин в момента да изкараме трафика от автомагистрала Тракия да не влезе в центъра на Бургас е да осигурим първия десен обход чрез пътен възел Запад по посока улица Карезерна и оттам към пътен възел Юг. Голяма част от този транзит, особено 100% товарен трафик, ще бъде насочен именно оттам. В процеса на реализиране на проекта Интегриран градски транспорт, заедно с експертите от Брюксел, специалисти по обществения транспорт, взехме едно изключително стратегическо решение, успоредно с закупуването и усъвременяването на целият транспортен парк в Бургас. В момента сме в условия на обществена поръчка за закупуване на 67 нови автобуса, което значи, че 100% обществен транспорт в град Бургас ще се изпълнява с чисто нови автобуси. Изграждането на новите две автогари, едната ще бъде в центъра на града, другата ще бъде в Меден рудник, модернизирането на трасетата, по които ще минава градския транспорт, осигуряването на зелена вълна и електронната система за управление на градския транспорт. На нас не е необходимо да принудим по изключително елегантен и доброволен начин на голяма част от водачите на моторни превозни средства да ползват градския транспорт и да им създадем условия, в които те да се паркират безпрепятствено, безплатно леките автомобили, за да могат с опцията закупил билет електронен за градския транспорт, те да паркират безплатно в тези буферни паркинги. Вече сме започнали ревизирането на терените и резервирането им за бъдещето изграждане. Първият голям паркинг вече е изграден. Това е паркинга за трета поликлиника, който функционира. Той е близо с 500 места. На входа на Бургас от посока София ще бъде изграден такъв близост до университета Сен Златаров и в територията на бъдещата многофункционална спортна зала. Терена не беше дарен от Военното министерство чрез Министерски съвет. Друг такъв голям буферен паркинг посока Запад от пътуващите от
Лукойл Нефтохим е пред магазин Мастерхаус. Такъв терен в момента обследваме в зоната на входа от Сарафово до гробищния комплекс. Вече започнахме изграждането и влязъл в експлоатация първия етап от обществения паркинг, който се намира в зоната на кръговото на летище Бургас в Сарафово. В момента вече паркинг е изграден, той функционира безплатно и за моя радост се ползва много активно. Друг такъв голям паркинг ще бъде изграден на терена на Бургас Бус, който е достатъчно голям и предполага изграждането на такъв обществен паркинг, защото там минава едно от основните трасета на бързата автобусна линия. Също такъв паркинг ще бъде изграден на територията на Меден рудник. Ето това са 5-6 големи обществени паркинги, които имат една основна цел да привлекат най-вече желаещи да ползват обществения транспорт, временно паркирайки своите лични превозни средства. В програмата ви пише, че в момента 30% от движението преминава през централна градска част. Когато бъдат изпълнени тези заложени мерки, които планирате, какъв ще е този процент? С въвеждането на експлоатация на магистрала Тракия между 25 и 35% ще се засили трафика от посока вход София. С изграждането на пътен възел Запад очакваме този трафик да бъде пренасочен изцяло за Южното Черноморие от пътен възел Запад. В момента привършваме процедурата за изработването на работните проекти на обхода в посока Сарафово. Той ще стартира от незавършения ЖП прелез на входа на Бургас до бензостанция Ром Петрол. В момента съгласуваме детелината там в посока сервис Ситроен Сарафово, като аз се радвам, че успяхме да убедим Министерството на регионалното развитие и ръководство на Агенция Пътна инфраструктура съвместно с този проект да направим проекта и за локалните платна, което ще освободи тази индустриална част на града за използване. Освен високоскоростния път, ние ще изградим локалните платна. Високоскоростният път ще бъде финансиран от държавата. Много държим той да бъде изцяло осветен, но да отговаря на всички съвременни транспортни изисквания за бързо, безпрепятствено, безконфликтно и най-вече безопасно преминаване в северна посока от град Бургас. Град Бургас е естественият разпределителен пункт на трафика на Южното Черноморие. Затова с изграждането на пътен възел Запад, с изграждането на първата дъга посока Сарафово, ние ще можем да облегчим този интензивен трафик, който ще влезе съвсем скоро в града. Ако не успеем да го реализираме, ще бъдем пред заплахата, шума, интензивният трафик, разбитата инфраструктура, стреса и замърсяването да влезе в центъра на града. Моля да коментирате съвсем накратко, доколкото е възможно, интегрирания план за градско възстановяване и развитие. В него има няколко много любопитни момента. Отваряне на града към морето посредством изграждане на нов делови и търговски център в зоната на пристанищния комплекс, нова морска гара, яхтено пристанище, изнасяне на градски административен център на територията на кварталите Акация и Победа и вторичен административен център в дивизията в Изгрев. Ако може накратко да поделите. Една от бъдещите възможности и опции, които ще даде следващия и последващ програмен период е възможността на общините да подготвят именно такава проектна готовност чрез интегрираните планове за градско развитие. Не на парче да се възстановяват детски градини, училища или пътни артерии, както и междублокови пространства или саниране на жилищни сгради, но да се даде възможност комплексно да се инвестира голяма сума средства в комплексно модернизиране на цялата обществена инфраструктура, включително и териториите, които се обитават за жилища. Нашето желание на администрацията е да направи този подход по-балансиран. Освен развитието и отварянето на Бургас към морето, ние искаме да развием и зона за туризъм, зона за индустриални дейности и по този начин сме определили централна градска част, отварянето на Бургас към морето чрез пристанище и цялата зона, която е контактна с морето към града, да бъде полезна интервенция. Останалата територия в посока Меден рудник и в посока Бургас, Ветрен, минерални бани. Знаете желанието на общината за
възраждането и създаването на нови туристически условия в зоната минерални бани, освен археологията, разкопките, наскоро държавата чрез Министерството на околната среда прехвърли собствеността на всички минерални извори и сега ние искаме това богатство, което имаме на 10 минути път от центъра на града, да го развием, реализираме и да използваме всички тези дадености. В следващите 2 месеца очакваме с партньорство на държавното предприятие пристанищна инфраструктура да стартира процедурата и за изграждането на първи етап от пасажирския терминал. Община Бургас е обещала да съфинансира всички тези дейности, особено с финансирането и модернизирането на транспортната довеждаща инфраструктура. Затова улица Александър Батенберг в момента приключва проектирането и очакваме скоро да започне пълната реконструкция, за да освободим терени и пространства в посока зоната за обществен достъп, както и възможността в най-близката контактна част към морето да бъдат изградени зони за култура, музеи, изложби, развлечения, търговски зони, както е навсякъде във всички модерно, динамично развиващи се градове. Бургас не трябва да отстъпва. Ние вече имаме, макар и скромния и кратък опит, в този план виждаме, че администрацията е вече добре подготвена да посрещне този натиск административен с подготовка на проекти. Град Бургас е един от първенците в страната и колкото по-високи цели и мащабни задачи си поставяме, толкова по-конкретна мобилизация и ускоряването на темповете ние постигаме. Вторичният административен център в Изгрев, ако може съвсем накратко да кажете. Идеята възникна първо чрез желанието на голяма част от собствениците на индустриални терени в южна промишлена зона в посока квартал Акациите, квартал Победа, да им дадем градоустройствена възможност там да развиват по-балансирани и извън производствената дейност проекти. Изграждането на жилищни територии, изграждането на офисни площи, изграждането на търговски площи. След като държавата ни прехвърли безвъзмездно терена на бившата дивизия в Изгрев, нашето най-огромно желание беше тази територия да се запази за обществени дейности, защото най-лесно беше тя да се направи на парчета, каквито бяха идеите на много частни строителни компании, там да се застрои с жилища. Успяхме да спасим в рамките на общ устройствен план и на подробен устройствен план на комплекс Изгрев тази територия за обществена дейност, като акцента ще бъде голяма многофункционална зала, спортна зала за всякакви спортни, културни събития. Да пазваме един терен за бъдеща община или бъдещ публичен център, защото града се развива и в следващите 50 години ние трябва да запазим, резервираме терен, в който да бъде изнесено това административно обслужване. И в третата зона на терена нашето желание е да изгради модерно спортно училище с спортен колеж, за да е в непосредствена близост до спортната база. Пък и знаете, че в момента нашето спортно училище е сираче, липсва му собствена сграда, собствена база, а Бургас в посока развитието на модерен спорт и модерна инфраструктура за спорт е доста успешен град. Даже на много често не сочат и като добър пример, че успяваме да организираме хубава, качествена, съвременна инфраструктура и в жилищните си територии. Вече имаме 2 спортни комплекса, продължаваме да изграждаме 3-ти, 4-ти басейн и вървим активно напред. Последно, до сега говорихме само за работа, за строителство, инфраструктура и за години напред. Да се фокусираме върху годината сега, лятото. Защо българите и гости от чужбина да пристигнат в Бургас през това лято да почиват? Един вид да ги поканите, съвсем накратко да обясня. Защото ще преживеят неповторими интересни мигове. Тази година е изключително богата на културни събития, лятото е изключително наситено. Почти всеки летен ден ще има интересни мероприятия. Голяма част от тях са така активно ще се реализират с съдействието на общината и с партньорство на общината. Ще има много изложби, много фестивали, много интересни гости, всякакъв род културни развлечения, поп-музика, модерна, фолклор, опера, театър на открито, симфонични концерти на открито,
много изложби. Морската градина ни е прекрасна. Смея да твърдя, че тя е една от най-хубавите зелени зони, паркови зелени зони в България. Получаваме много поздравления за нея и активно продължаваме нейната модернизация. Така че всички гости на Бургас ще бъдат сериозно ухажвани, обгрижвани, стига да заповядат и да предпочитат Бургас.